И така, Любомир Стефанов, Поли Пълнова, край на политическата кариера на Петков и хората от ПП или само епизод по пътя към следващо мнозинство, каквото виждам, че искат да постигнат? Как мислите? Е, що пък да е край? Аз като гледам какво се случва и като виждам нагласите и на самите, партии в това народно събрание, някак си се готвят за ново начало след това. Рестарт, така рестарт, го виждате. Да, рестарт, съгласен съм, не е лоша дума. Може би ще мине или през завъртане на мандат, както чухме, че има нагласа да се случи, или през нови избори, легитимния тест в обществото, какви са нагласите и кой ще получи мандат да прави ново правителство. Така че край на кариера не, едва ли. Като опита още един път, като не стане, може би третия път ще е показателен. Сега, следващия кабинет, той трябва да е номер 100, така разбрах аз. Как си го представяте, къде го виждате? Възможен ли е в рамките на този парламент? Да, с мандата на Продължаваме промяната или с нечий друг мандат? Ми на мен, за сега, поне от събитията в последните дни, въобще не ми изглежда тая работа възможна, защото слушахме и сега Петков какво каза. Няма път към ГЕРБ, към ДПС, към Има такъв народ като партия. Очевидно има път към отделни депутати оттам. А това дори и да стане, т.е. дори да допуснем много малката вероятност да се намерят още там колко 6, 7, 8, 10 народни представители дори, такава конструкция е много лабилна. И това едва ли пък ще доведе, особено когато имаш амбиции и претенции да правиш реформи, да взимаш тежки решения, когато висиш на косъм 2, 3, те се късат обикновено или са много скъпи. Господин Стефанов? Така е. То стана много иносказателно вече и гротесно да говорим колко депутати стигат или не стигат и да обясняваме кой какво му трябва. И тук, за съжаление, опираме до базова аритметика. Наистина политика, която води до фундаментални реформи, поне каквато е заявката, да не сте председателя в оставка, не може да виси на двама или трима човека в парламент. Някой кихне, друг си навехне крака, трети трябва да пътува по семейни причини, няма мнозинство в парламент. И някаква фундаментална реформа просто казват, ами не, ще гласуваме следващия път. Ама следващия път, други трима може да ги няма. То почва да стане сериозно. Да, явно това не е работещо. А следващи избори с тези много резки определения, един човек на тъмно, една мутра от Банкя, един от Сараите и Митрофанова, той ги изброи, не си ли затваря всякакви, не изгаря ли всякакви възможни мостове за бъдещо взаимодействие и грешка ли е това? Или напротив, точно с тази категоричност трябва да отиде към избори? Как мислите? Единият вариант е да го погледнем, че по този начин радикализира евентуална подкрепа за собствената си партия. Като казва, ние сме поели линия на фундаментални промени, ето тези деструктивни сили ни пречат, елате в нашия отбор, ако искате да си вземе България, както беше изказването вчера пред парламент и вчера по-скоро. От друга страна, както си и говорихме, трябва да четем между редовете. Въпросът е обаче доколко политическото умение на министър-председателя се развило в последните 6 месеца и наистина именоването на някакви хора всъщност пропуска да именова партиите им. И би трябвало да са разбрали, поне да са го развили на ниво усещане, че в политиката ти трябва подкрепа да направиш някакви неща. И някои от нещата са на ниво конституционни промени, които означава, че трябва квалифицирано мнозинство. А няма как да го събереш, ако казваш степ няма. И започваме да ми приличат на мен нещата на това нещо, което Станислав Трифонов направи миналата година. С колко 60, колко човека реши да прави правителство. Прекрасно е. Може ли да бъде това печеливша стратегия? От една страна, да, сигурно формира по този начин собствения си образ и го приема като начин да вземе повече гласове на изборите. От друга страна, обаче, тия хихчета зачерквам, без теб. Ами тук аз така, да доведем до абсурд въобще този въпрос. Ако не зачерква, какво точно ще променя? Така че от тази гледна точка, колаборация с ГЕРБ в нереформиран вариант, с ДПС в нереформиран вариант, с Слави Трифонов в вариант, в който някой ви се показва от някъде и ви говори, ние някакси всички свикнахме, че някакви хора на политически позиции ще ни се показват от един монитор и ще ни се карат. И някакси това в България почна да се приема за нормално, ама не може това да е нормално. А реформирания вариант как изглежда? Какво значи реформиран вариант на ГЕРБ? ГЕРБ без Борисов ли? В цялата световна история
в нормалния свят партиите, т.е. властта се отказвала сама от своите сфери на действие, до които се е домогвала, но в един момент е разбирала, че не е редно да е там. Тоест, тази сива зона, в която някой може да влияе, не може, значи той или трябва да бъде изчегъртан от там, вижда се, че до този момент не се събира мнозинство, или в един момент се намира политически консенсус и се казва: хора, ние няма да си избираме главен прокурор, защото утре, когато ние сме опозиция, той ще ни погне нас, когато е избран от следващите управляващи. Това е съзнателен отказ от власт. И докато в България това нещо не се случи, Кирил Петков, Исус Христос, който ще да се яви, все няма да му стигат. Половин депутат, един депутат, другия ще си е навехнал крака и в крайна сметка ще има един, който да казва: ти си го избра, и един, който да ни се появява от диван, джипка, колело или каквото и друго да ви дойде на ум. Така че, ако с тези хора човек се разбира и казва: вижте, дайте ние тук да свършим една работа, той им сяда на дивана. Аз не знам дали това е удачно. От друга страна, може ли да имаш изискване за промяна, особено при лидерите на съответно други политически сили, при положение, че те могат да формират реципрочно същото искане за взаимодействие? Ми всеки може да формулира каквото искане му хрумне и той се явява с това, с това искане на избори. Възможното от тази ситуация, поне според мен, е да се върнем отново в 2021 година и да ходим като простинали коне до урните два пъти, три пъти, и накрая някой може да реши да се отказва от сфери на влияние, а когато някой декларира, че ще се отказва от сфери на влияние, разбира се, от другата страна е разумно да спрат да му викат мафия. Ако това, за което говори Поли Пълнова, не се случи, връщат ли се наистина ГЕРБ и Бойко Борисов? Около тях виждате ли някаква възможност да се формира правителство, независимо как ще бъде наречено? То може да е програмно, може да е експертно. Те могат ли да намерят партньори? При положение, че още са в изолация, нали? Така се възприемат все още от голяма част от партиите като токсични. Изолация? Нито една партия не би трябвало да бъде в изолация, тъй като в крайна сметка говорим за публично представителство на граждани в България. И да казваш, че 5-600-700 хиляди или съвкупно 1,5 милиона не стават и нямат право да участват, е много тъжно. И казва се, чувате партии, които казват: няма да говорим с ГЕРБ. Когато говорим за власт, няма да говорим с ГЕРБ. Продължение на хипотезата, която развиваме, че политическото представителство, както представлява интереса, който го е пратил там, трябва да разчита на макрорамка българското общество. Протестите са легитимна изява на гражданите на съгласие или несъгласие с нещо, което се случва или не се случва. Работа на политиците е да разчитат тези сигнали, да разберат как да подредят нещата така, защото да не управлява само в името и за тези, които са ги пратили там, а като стане министър-председател, да си кажем: чакай малко, горе пише Република България, не пише централ на Ерикласи пати. Господин Стефанов Поли Пълнова, появата на господин Пеевски вчера на площада, според вас, чии гласове ще мобилизира изобщо и по-голямото му присъствие, ако такова се очертава? Неговите избиратели ли ще активира повече или напротив? Аз опонентите? Мисля, че това е супер. Мисля, че по-голяма услуга на обществото в България господин Пеевски от 2013 година насам не е правил. Значи 2013 година така разбърка бульона политическия, като се яви за 24 часа в ДАНС. И помните какво стана? Една година обиколки и протести. Тези хора вчера, които бяха пред Народното събрание, са същите, които обикаляха 2013 година. И в крайна сметка появата на господин Пеевски така мобилизира този вод. И освен това, ако някой е имал съмнение дали това правителство е опитно, неопитно, дали се справя, дали не се справя, дали влиза в договорки или не, вече няма никакви съмнения, че поне в договорки по тази линия не е влязло. Което е едно добро начало. Съгласен ли сте?
Няма начин фигурата на господин Пеевски да не прави впечатление поради сумата и епитети, които сме лепили по него. Освен това, наистина е неосказателно и кадрите от вашите предавания го излъчиха, как по диагонал господин Петков говори срещу него, стои Делян Пеевски на първия ред. Поради начина, по който се случват нещата в нашето общество, тази диспозиция в момента работи в полза на продължаване на промяната. Няма начин. То по-идеална антиномична двойка човек не може да си представи общо взето. Да, може да е неопитен, може да е всякакъв Кирил Петков, като застане от едната страна, от другата страна, застава корпулентния Делян Пеевски. Историята свършва. Всеки, който го види, той е кадър, ако го накарате да направи избор, мисля, че много лесно и бързо го прави. Само 30 секунди да се вклиня. Вчера от кадрите от двете демонстрации, едната в подкрепа на правителството и другата с искане на оставката на правителството, Пеевски се разходи заедно с Мустафа Карадайъ и с тази която, демонстрация, която искаше оставката на правителството. Впрочем, едни хора докарани с автобуси в София, които бяха откарани след това. Малко като отвлечени. Тъжна работа. Но господин Пеевски успява да се разходи само там, където някой е доведен, срещу сандвич и платени пътни. И господин Карадайъ, впрочем, също успява на подобни места да ходи. Когато един политик спре да може да ходи свободно по улицата, защото някой може да му се скара, да му каже нещо грубо, но това е един тип общение с избирателите. Но когато спреш да можеш да ходиш въобще по улицата свободно и можеш да се появяваш само там, където одобрението струва 2,50, тогава имаме много голям проблем. Как с тези хора се договаряш? Mm-hmm. А защо смятаме, че он е протест, идването на някакви хора е струвало 2,50? Не защото тези хора са евтини, защото тези хора са обезверени. Защото на тях някой може да им каже: утре ви събираме в 6 часа и тръгваме с автобусите до София, даваме ви сандвичи и ви връщаме. Защото ако те автентично бяха там, нямаше 5 минути след края или 10 минути след края на гласуването в парламента да се разотидат, хвърляйки бутилки минерална вода. Да, бяла роза и... Има го и друго нещо. Съгласен съм с това прочит, който абсолютно не е далеч от истината, и контрола, и хоризонталната, и вертикалната зависимост в България са ясни и са тема поне на 30 годишна история. Поне 30 годишна. Обаче помислете и другото. Има райони обаче, и тук го играе адвокат на дявола, където господин Пеевски и господин Карадайъ ги носят на ръце. И то е проблем в България, даже не е проблем център-периферия. То е ценността на кощета. Именно поради това, защото политиците, когато вземат властта, мислят политиката в първо лице единствено, че той през себе се рефлектират. Радикализирането на обществото води до изгаряне на мостове, които само имагинерно са съществували. Липсата на умение да седнеш и да кажеш: този срещу мен е различен. Неговите потребности, колкото и да са различни от моите, аз не мога да му ги отрека. Дай да седнем поне да ги изговорим. Може и да не се разберем. Тук не става дума за потребности изобщо. Въобще аз не мисля, че някой отрича потребностите на тези хора. Накрая до там го довеждаме. Не го довеждаме до там. Когато жена ви зависи от това дали местния феодал ще я назначи като чистачка в детската градина, тогава не става дума до добре приети хора. Тогава става дума до изплашени хора, които чакат началника. Това е много голяма разлика. Благодарим ви. Разговор с продължение. Сега поглеждаме.